Здравейте, приятели! Бих искала да благодаря пак на Анелия Атанасова, собственик на първа част на мебелационна плевенна улица Панайот Волов номер 2, на Даниела Тренчева, журналист от Ничия земя, които дадоха гласно за моя случай. Благодарение на тях аз ще мога да изпълня мечтата си, да мога да тичам с детето си, да направя операцията, която ми е нужда. Момичета, бъдете живи, здрави, благословени. Знам, че можете всичко. И както казах в предното видео, вие сте стихия. Можете всичко. Умни сте, кадърни сте, знаете. Благодаря ви много, че ви има и помагате. На днешно време хората, които помагат, са ангели. И вие сте от тях. Благодаря ви пак. Нека новата година ви донесе само положителни емоции, положителни случки. Благодаря ви, обичам ви от сърце, че сбъдвате мечтата ми.